да идват двамата шутинг кодълкос. Пречи ли нещо? А, няма го взимат никакъв шанс. И сега като се изсипем. Ах бе, Greenfire, надей да ми игра с сами ботове, пич. Оф. Много се отразвам с това. Тос пак го би си мръци. Той винаги те прави. Добре, бе, питай ги, бе. Бая са, бе, бая са. Какво съм го кранал, аз го убих, той си беше на 200. Ага. Беше на 200. Кой бе? На скайли. Можакайте, вие имате ли право да си линкате мембъри? Докато сте в мир. Не ме интересува. Виж къде? Виж къде да става по подставите. Ай, братче, да ти Христо, що не играе, бе? Радо. Не знам. Това си взея админ. Ам, той май си дал акаунта. На кого, бе? На някой от село там, мой приятел. О. Ай, кои са те с откъде изникват, бе? Шакси, Макси. А, да, бе. Десет. Бата, как не мога ги спрете, бе, не, бе. Те, къде търфат, бе? Ще ги спрем, бе, сега им се изсипахме. Ай, брат, аз останах без патрони. Иска, чути ми дамата, бе. После ще има ония ресторан да кажа така. Респаун. Съжет пак е по-бързо. Аре, бе, двама са, бе. Че бягат. А, да, бе, да ми надуват главата отдали. Не. Моля?